Здравейте, приятели! Аз съм Дино. Сега, днеска реших да ви покажа един мой номер, как може да развеселите сутрин детето ви, когато не му се закусва. Няма апетит, още е кисело, спи му се и не му се ходи на градина или на училище. Гледайте сега. Та-дам! Това е закуска изненада. Двете очички, нос и усмивка. Сега. Така. Тази усмивка. Детето сяда. Пред него е цялата закуска. И сега ляво, дясно, кое да избера? Ще избера първо усмивката. Да видим какво има тук в тази усмивка. Бананче! Бананче има в усмивката. Я да видим това носленце. Какво се крие тук? Много салфетки. Разбира се, детето ви сигурно ще прави така. Няма да се ядосваме. Уау! Бургерче ли е това? Гледайте, бургерче! Шоколадово бургерче с какао и мляко от тук на там. Обаче има още две подаръчета и за това детето трябва да ги отвори, иначе няма да стане. Вау! Киндер Пиквик! Киндер Пиквик е едното ученце. А тук пък какво се крие? Я да видим сега. Споко! Вафла Споко! С енергия. Вижте какво пише. Енергия с фъстъци. Енергия с фъстъци. Идеалната закуска. Така. Сега Дино Данонино ще си хапне нещо за закуска. Киндер Пиквик, Споко. Кое да взема? Айде ще взема Киндер Пиквика, но другите после ще ги зададим. Така. Киндер Пиквик. Добре. Обаче трябва да опитам от всичко. Не мога. Искам да пробвам и това. Споко. Потъчи. Не. Бургера. Бургера. Почваме всичко да крием, обаче не. Да пробваме и бургера. Пробваме бургера. Искам банан. Капнаме бананчето. И ето, че вашето дете закуси една закуска, която ще го държи много време. Сега тези салфетки, които са навсякъде, докато са се отваряли подаръците, може да ги превърнем по-скоро в игра. Ето, тати. Така. Ще правиме самолет или абракадабра. Сгъваме го. За да може да направим една игра. Когато букука е цветен и хубав, набива на очи, няма как да не се събере. Ето, пробвайте да видите. Оп! Почваме да правиме замъци, самолети, всеки такива фигурки. Така.
Така, почваме така. Някаква, примерно, легавник. Почваме да сгъваме. Детето сгъва с вас. Почвате. Вече не му е интересно. Обаче не. Хоп. Хващате моливника и почвате. Напиши си името. Дино. Чакай, това ми пречи. Трябва да го пребера, за да мога да рисувам. Вашето дете почва да се прибира. Закуската. Отнася я. Вие няма да помагате на детето ви. Чакате. Детето отнася закуската. Чакай ме, искам и аз да играя. Хоп. И започваме. С салфетките почваме да рисуваме на тех. Дино, примерно. Аз съм Дино, вашето дете. Рисуваме, правиме фигурки, сгъваме. Обаче, изведнъж, докато си търсиме правилния цвят, правиме така, така, така. И сега какво става? Пак е разхвърлено. Кой ще чисти? Детето или вие? Какво го направим сега? Това е нашата следваща стратегия за прибиране на боклуци. Поставяте си салфетката и почвате да украсявате моливника. Всичко е игри. Почваш да броиш. Не можеш да броиш, я да видим. Колко моливници има тук? Аз почвам първи. Ти ако искаш почвай. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Вашето дете започва да брои. Това е моливника, който изведнъж се прибира във формата на игра. Закуска, игра и вашето дете леко по леко започва да си прибира нещата, закуската, да закуси всичко. И това е Дино. Аз съм вашия баща. Сега ще ви покажа после нещо друго.